Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа нещо, което построих на кредити в синглплеер свят. Ето го и него. Скелетчета. Тук. От една страна на прозореца е нещо като където и стива пай. Да направя съм пай. Да се сетих по друг начин да направя пай. Те сложих торта върху торта. Така и сега изглежда като пай. Не, при мене изглежда. Тук хода нещо като и после ще го довърша. И може сега на камера. Тук класически работи. Workbench, crafting table. По средата. И ще направя нещо с това тук. Което е това. Четири, пет. И трябва да е. Трябва да е 3. 4 тук, 4 тук. Довършим тук. Извинете, ако сте ме чули как се орибвам. Така. Така. Мисля, някак си по-драматик. Ако ви кефи, напишете в коментарите, ще направя клип, където когато няма да говоря и просто ще показвам къщата и всичко друго и такива работи. Кажете ми да направя ли някакси други, дали да стоя нещо друго. Макар че това не сте ми казали, защото аз реших просто да се направя така някакъв свят за строение, да се измислям нови работи и да стоя някъде, като играя в сервер на Survival. И скоро ще има поредица, където играя в сервер с един мой приятел, съученик. И той е ютубър Stilan21BG, ако го знаете. Здравейте. И ще направя много, ще построя сигурно други неща от него, които също ще покажа. Например като ферми. Ще си измисля някаква ферма. Ще строя докато не стане, докато не построя нещо яко за камера. Разбира се, че ще покажа това готово напълно. Но разбира се, че ще построя нещо. Ще питам приятеля с Stilan21BG дали е яко. И бъба до другия клип.